Остани си с мъжа ти в дома ти. Няма да се моля за внимание, нито да те чакам и да прося любовта ти. От време на време да ме има мене. Не искам аз такава връзка, не за мене. Нека той щастлива да те направи, аз няма да се моля за любовта ти. Нямаш и секунда време стига, толкова това не е за мене. Твоите ангажименти погубиха нашите моменти. Нямам сили, нямам нерви вече. Как не ти писна едно и също говорим вече. Нека той щастлива да те направи, аз няма да се моля за любовта ти. Нямаш и секунда време стига, толкова това не е за мене. Твоите ангажименти погубиха нашите моменти. Нямам сили, нямам нерви вече.